Здравейте! Показваме как да сгъвате пликчета в къщи. Това е А4 лист, който е с разни неща използван, но тази част, която е чистата, може да бъде подходяща. И за да станат малки пликченца за дажбичките, които хората споделяме с тях, го правим ето така и го срязваме. Колкото се може по-точно, но може и да не стане толкова точно. Да стане на 4 части. След това се взема една от частите. Това, където има някакъв текст или нещо, което е написано, остава вътре. И започваме ето така по средата. Скъвка. След това тук отгоре затваряме. Веднъж. Два пъти. Ако листа е по-мек, може и 3 пъти, но така 2 пъти е добре с тези. И след това, както тук вече е ръба, се обръща и този ръб се хваща, за да дойде ето така напречно. Тук да се образува по този начин страната и тук след това ъгълчето се вкарва навътре. Ето така, и тук вече е плътно затворено и от другата страна по същия начин. Като може да ги сгъвате и да ги оставите до това положение, за да знаем къде да надписваме, докъде е изгънато, но в същото време да може от тук да ги пълним и после вече да ги доскънем. Това е видът, който ние ползваме и се оказа най-успешния. И това е, и после и другите.